Търси се, търси се лицето на българския туризъм. Бранда, който да доведе туристи и да донесе пари. Ехото, което да разнесе дарованията ни в световните хроники, образи, които да не крадат да отразят същността на древните ни богатства и да привлекат още очи от рекламата, киното, туризма, политиката и новините към нас. Тези дни актуалното добави цяла кавалкада от събития в дневния ред от класа, среща на министрите на туризма от Черноморския регион, преди това на земеделските министри на Европа в София, придружена с разходка с българските ферми. Пета среща на борда на туризма, който обединява 99% едрия туристически бранш и настоява за промени в закона за туризма, които да развържат ръцете му, представянето на България и категоризирането на хотелите. Търси се. Как ще се представим пред света? Дават се примери от близо и отдалеч. Скочилият над милиард оборот на Харватия, с цени на хотелите 5 звезди, равни на тези в Дюселдорф. Бранда на Китай, който гласи Китай, както никога досега, Или невероятната Индия. Изводът. Невероятно е страна като нашата, не по-малко невероятна, да не е оцелила до сега десятката на своето прецелване към интереса на света. А от селищи там, в десятката, вълната ще се разпръсне към целия спектър, към другите таргети, към по-средните туристи и по-малкия бизнес. Ще потекат пари, ще се събуди процес, ще се инвестира в бъдещи и хора, които пренасят памет, умения, трудолюбие, рецепти. Ще се разпръсне ли? Защото без съмнение ние трябва да привлечем с висока класа на обслужването високобюджетните туристи. Но... Повишения приход непременно трябва да се върне и да се съживят общините, хората. Иначе, спомнете си как завърши един касофюм Плажът Леонардо Де Каприо. Стигнали съвършенството сред природата, група красавци загубиха човешкото в себе си. Болните славия бе изхвърлен, забравен, жертван, но след него нищо не бе същото. И ние така, дори да привлечем най-скъпите туристи, ще трябва да ги задържим сред живи хора, сред жив живот в България. При това носеш дихани от вековете. Мисля, че Антон Дончев по по-24 май тези дни спомена колко хиляди крави е трябвало да бъдат отрани, за да се преведат и напишат на пергамент духовните книги. Отвори ли очите на Европа? Метна го е, е така по празника, като кислороден апарат за глътка самочувствие на българите сред балоните на света. Или за да ни помогне, да дадем по едно снопче идеи, какво наистина да влезе в туристическия бранд на някога славна и земеделска България, посказани го като от втория ред на изоставащи отличници, за да те забележа, трябва да се намериш, за да внушаваш, трябва да излъчваш. И така. Конкретни предложения. Чистите архетипни биопродукти от нашите ширини, поели лъчите на историята и на географията ни, трябва да влязат в менюто. Не само на селските къщи, които до голяма степен превърнахме не в реален туризъм, а в отчетно програмно мероприятие за конкретни субсидии, но и на по-големите хотелски вериги. Клонът с посредници да бъде здраво раздросано държавата до шумно изпадане от натежалото дърво. Защо не е до директни връзки на биопроизводителите, например с менеджерите на хотелите? Общините пък, защо да не ги поуштрим? И бюджетно и приоритетно сточкуване по европейските програми, а и с някои отстъпки по данъците. И така те сами да издигнат до единен туристически продукт своите дарове. Умно да срещнат и исторически и еко и селския туризъм. Умно, не шарено до безумие. България е малка страна колко струва да направим един пътеводител на биофермите. И много ли ще откъсне от едрите пайове туристопоток, да речем едно малко хотелче, в което се сервира месо от собствена ферма и кланица по местна рецепта, устоявани тук през вековете. И колко ще даде, включително като осигурява работа за изполющените села наоколо запълнена такава ниша без съмнение ще пусне вълна. Някои народи, като Китай и Япония, отлично го разбират. И не случайно са тръгнали да правят музеи на Чипровския килим в Япония или се връщат по 10 пъти да усетят уханието на българските рози. Здравото зърно, на хляба, на традицията, на духовния ни корен. Ето няколко тона, докато научваме мелодията България в общата туристическа полисимфония на света при прогнозен нов ръст на туристите за 2018 7%, общ брой на туристите за първите 4 месеца 1 722 307 и обещания за нов прилив това лято. България. Тя не танцува само едно лято. Тя танцува векове. Търси се стратегия за туризъм и съживяване.